И здравейте, пичове, днеска сме в Geometry Dash и ще се нервим! Защо питате май? Вие май питате защо, нали? Да, питате защо. Защо не? Днеска ще играем нивото Electroman Adventures и може и да го победим. Няма да давам спойлери, може и да го победим. Така, нека започваме. Надявам се да не се нервя много и стола ми да не умре, така че започваме. Окей, първият опит. Играх я преди малко. Не мога играх преди малко, но първият опит. Добре, първият опит, според Аш. Втори опит. Добре. Не трябва да си позволявам да умирам на тъпи, бе. Добре, ама се нервя. Добре, няма да се нервя.
и там. Просто не спира да ме спамва или много нагоре, или много нагоре. Или говоря една. Или много нагоре, или много надолу ме. Кога ще ми я дадат частица? Моля да ми даде. Кога ще ми я дадат частица? Тъпичко ниво. Гледайте ми. Theory of everything. Theory of everything. Нека видим това какво е. Добре, първия опит на Theory of everything е добре, 19%, добре. Нов рекорд на Theory of everything. Че, то толкова късовия това ниво, бе. Това са 19% ли, бе, брат? Защо това са 19%? Това ниво е много късичко. О! Добре, не го имаме такова. Ах, това не го... Такова, добре. Ама иначе Electro One Adventures, пичове. Това ниво съм го цъкал около 2 години на телефона. Много малък съм го цъкал това ниво. Винаги съм се едносвал, като умирам. Някъде към средата, тогава умирах. Това ниво много ми хареше мъчката, ма просто не мога да умира. Гледах всякакви туториали в YouTube, ама всякакви. Не успях да умира. Наистина не успях да умира. Ах, как умрях там, много тъпичко. Много тъпичко умрях там. Давай. Две видеа две нива в видео ще има ли? Ще има ли? Две видеа... Говоря, бе, брат. Две нива в видео. Мале, заболяме пръщичето и не мога кликам добре. Добре, нека им. Мале, добре, хубаво. 40% е добре, не е зле. Ау, знам как умрях, тъпичко. Добре, това ниво... Това ниво ми харесва. Особено да НЛО част ей там, харесвам.
добре, пак умрях там. Но там е много тесничко, брат. Аз там е малко невъзможничко да минеш. Пак ли там бе? Добре, дай още няколко опита да направя на това ниво. Не ми се щупи пъста. Добре. Това ниво е следващото видео. Следващото видео ще бъде на това ниво. Хора, надявам се видеото да ви е харесало. Нека като за финал да си... това. Така. Надявам се това видео да ви е харесало. Да, знам, не съм много добър. Не знам да ще впечатля, че това победих някакво такова ниво. Има много по-добри от мен. Ама, все пак аз се радвам, защото аз съм зелената ера. Чао!